6 шише с вода. Всичко замръзнало. Сега тук този люлен. Намерим ли тази с лекарка, че нещо съм болен, да? Не можах да спа като хората да я бати, как ме боли гърлото. Опа! Сега си оял. Лъвчо! Ще те снимам, Лъвчо! Се потнах, бе, да ева. Днеска 10-ти, четно, значи. Трябва да търсим сега тази лекарката. Ще я намеря, значи е била малата. Ще взема да извънна по телефона, ако не я намеря. То днеска петък и бати скапано. Те скиса лайнари, значи тия инкасото къде пребират. Бе, пистолет ми вади, имаше един случай да ева. Спрял съм си аз и той ми свирка. И ми вика, бегай, маха ми така с ръка. И аз викам, къде ще бегаме, бягаме? И ония седи, слезна от колата и ми извади пистолет, бе. И ми го размахва така, вика, ооо, бе. Я да си нямам ядове, чакай да се преместим, айде. Да почна да свирка там на тия колегите му, те беха влезнали вътре в магазин и какво беше, аз не помня вече. То
шофьора беше, бе. Ох, кикам кашка баба мамата. Как не ми се ходи на лекар. Сега като се сета какви опашки ще има, дева всичко настинало, грипове, мипове. И аз да сега на лекар, ще чакам аз 1 час сигурно, не знам. Какво да правиш? Какво стана, бе, духа? Духа, бе. Ама студенко. Минус 10 беше. Опа, чакай, стой тук. Чакай, че тук по тия завой трябва да го държим да... Това метрото сега тук къде го строят. Ало бела, продължават отсечките. Това е нека френига. Аз да не ги фана сега, кога са почивка. Не кога са почивка, кога се разменят май, защото те една стая делят един лекарски кабинет. Топло, ама я чакай, че аз по-сигурно не мога да запалим, бати.
само. Ами тия пак. Отляво 26-та поликлиника. Тук отстрани нека спра. Па направо отзад, ето го моето място. Опа!